Здравейте! Какво пише в това писмо? В това писмо пише Иран как атакува курдите, които са в Ирак даже, в лагера на Курдистан в Ирак. Хората в Иран правят протести в Техран, но за съжаление властите убиват нашите курди, които са в Ирак, в лагера. Жени, деца, даже имам снимки, мога да покажа клипове как бомбардират курдския част в Ирак, даже не в Иран, което нищо общо няма с тези протести, които в Иран правят хората. Хората вече са жадни за свобода. Какво означава за вас този акт, който в момента се случва в Иран, на жените, които режат своите коси и махат своите хиджаби? Защото за това, че иска свобода. Човек има право как да се облича, как да си ходи по улиците. Но, за съжаление, в Иран са взимали най... Това е правата на човешкия. Но в Иран няма. Това е забранено. Затова, че населен свят протестира, ще каза, добре, се режат косите, че все едно те не виждат жени. Иска да кажа, ние сме мъжета, иска да това да ставаме. За подкрепата на тези хора почва целия Европа. Хората протестират и режат косите, че иска свободата. Имат ли равни права мъжете и жените? Никакви равни права няма. В Иран изобщо не вижда жените. Какво следва според вас от тук нататък? Ще има ли успех? Ами аз така мисля, че имаме успех, ще успеем да смениме този режим. Хората наистина вече са не само в Курдистан, в целия Иран протестират. Във всичките градове, почти Техран, Шираз, Исфахан, големите градове се почнаха и спиране няма, докато смениме този режим. Вас страх ли ви е за това, че сте днес тук пред Иранското посолство? Не, изобщо аз не ми е страх. Никога не съм имал страх. Това ми е сигурно десетия път, който взимам протест срещу Иранско посолството. Аз съм един от тези протестатели, които в Иран съм лежал в затвора заради протиката. Когато човек каже, че е лежал в затвора, хората може би си представят просто престой в една килия. При вас така ли беше? Аз съм лежал 60 дни в една килия, един на един. 60 дни, два места почти. Там е биене, наказвам просто, Иран е ужасно. Що отрязахте косите си? Това е заради кръвта от хората, който исламска държава убият ги. Заради само искат свобода, само искат жените да се свободи. Сред 43 години това не е много огромна нещо, като хората искат. Това е основната неща в това. Сега сме на 21 век и жените в Иран няма никаква свобода. И само една дума казвам. Ние борим за жена, живота и свобода. И това е. Нито нещо друго. Не искаме, повече не искаме исламска държава в Иран. Има една ирония на ирония, просто социологическа ирония. Полицията на морала опитва да морализира едно кюрско момиче, което идва от кюрското общество. Традиционално се знае, че кюрската жена е с една естествена, природна чувство за свобода, култура на естествен социален живот, което наследява от хилядолетните там цивилизации и такиви. Кюрската жена няма нужда от контрол или от полиция, за да бъде прилична, морална и таковато. Тази полиция на морал е една идеологически инструмент. Фактически под предлог на хиджаб, под предлог на че жената да не предизвиква мъжа, фактически се създава една дисциплинарна, авторитарна, диктаторско общество, използвайки това като инструмент. Защото ние всички знаем, че когато жената не е свободна, когато жената е под хиджаб, нали, таковото, в това общество няма да има демократическа култура, свобода. Това самия тази култура, самата тази култура възпроизвежда идеологически модел, което е деспотизъм. Казахте, че брат ви е задържан. Имате ли контакт?